покланят на Бог неправилно, никога няма да донесат благословение. Бог ще ги съди за това. Защото за него това е отвращение. Виждате ли, синовете на Аарон в Левит, те се поклониха на Бог с неправилния чужд огън. Какво се случи с тях? Умряха. Какво се случи с Каин? Той принесе неправилната жертва. Какво се случи? Беше съден. Хора, бъдете внимателни, поклонението ви да бъде прието, иначе вие ще бъдете осъдени. Как е приемливо? Бъдете сигурни, че вие сте оформени хора от Бог. Вие сте за тази работа. Ще ви покажа как да сте сигурни, че сте този вид човек. Обърнете на 1 Петрово, 2 глава, 5 стих. Колко от вас се наслаждавате това? Кажете амен. 1 Петрово 2.5 ни казва кой може да се покланя. Кой наистина е видът човек, който Бог ще приеме. 1 Петрово, 2 глава, 5 стих. Усетих тази вечер, че е много важно това послание за вас. Добре, погледнете 5 стих. И вие също, като живи камъни, се съграждате в духовен дом, за да станете свято свещенство, да принасяте духовни жертви, благоприятни или приемливи на Бог, чрез Исус Христос. Сега, кои са тези, които влизат в 5 стих? Естествено, тези, които влизат в 1, 2, 3 и 4 стих. Колко от вас искат да бъдат в 5 стих? Кажете амен. Колко от вас искате да бъдат живи камъни? Амен. Кажете. Колко искат да бъдат духовно свещенство? Кажете амен. Колко искат да бъдете свято свещенство? Кажете амен. Колко искат да пренасяте духовни жертви, благоприятни на Бог? Кажете едно голямо амен. Добре? Тогава 1 стих трябва първо да бъде изпълнен. И така, като отхвърлите всяка злоба, всяка лукавщина, лицемерие, завист и всяко одумване. Ето какво е първото условие. Бог каза, първото нещо, което правите, е оставете на страна всичко това, което е споменато в 1 стих. Злоба, лукавщина, лицемерие, завист, одумване. Осъзнавате ли, че хората, които се покланят на Бог с тези неща, му се покланят по неприемлив начин и ще бъдат съдени? Не се покланяйте на Бог в злоба и лукавщина, защото Бог ще ви съди за това. 2 стих. И пожелавайте като новородени бебета чистото духовно мляко на Словото, за да пораснете чрез него към спасение. Второто нещо, което Бог изисква от вас, след като оставите всички тези неща на греха, изпълнете себе си със Словото, защото Словото донася духовното поклонение. Спомняте ли си какво казва в Йоан 4? Исус каза вода, жива вода. Резултатът беше поклонение. Така че изпълнете себе си със Словото и това ще произведе поклонение. Кажете амен. 3 стих. Ако сте опитали, че Господ е благ, при когото идвайки като жив камък, от човек си отхвърлен от Бог избран, скъпоценен. Третото нещо, което Бог изисква от вас да направите, не само да оставите греха, не само да изпълните живота си със Словото, но вие трябва да опитате. Забележете 3 стих отново. Ако сте опитали, че Господ е благ, при когото идвайки като жив камък, от човек си отхвърлен от Бог избран и скъпоценен. Как опитвате? Как опитвате? Опитвате като идвате. Опитвате като идвате, чрез молитва. Какво означава да опитвате Господ? Да опитате от Него. 4 стих каза, при когото идвайки. Вие опитвате като идвате. Кажете, аз опитвам като идвам. Кажете го отново. Кажете го отново. Псалм 34 казва, опитайте и вижте дали Господ е добър. Вие не можете да го опитате, ако не дойдете при Него. Вие го опитвате, като идвате. Опитването е идване, идването е опитване. Вие трябва да дойдете при Него с молитва и вие го опитвате. Как го опитвате? Чрез молитва. Молитва. Молитвата е опитване. Молитвата и опитването е едно. Това не е ли чудесно? Той казва, опитвайте и вижте. Как виждате? Чрез опитване. Как опитвате? Чрез идване. Той каза, ако сте опитали, при когото идвате. 3 изисквания. Първо,
оставете всичките грехове, всичката злоба, лукавщина и така нататък. Второ, изпълвайте се със Словото. Трето, опитайте Бог, чрез идване при Него. Резултатът: ще станете живи камъни, ще станете духовна къща, ще станете свято свещенство и тогава може да принасяте духовни жертви, които Той ще приеме. Някой да каже халелуя. Виждате ли, това е уникално нещо. Това е уникално нещо. Ако се покланяте на Бог с злоба, с лицемерие, всички тези неща, мога да ви уверя, никога няма да изпълните себе си със Словото, защото Словото няма да изпълни съд, който е пълен с злоба и с лицемерие. Ще трябва да изпразните себе си, защото вие вече сте пълни с тези неща. Не може Словото да влезе. И Словото ще произведе молитва и глад за поклонение. Добре? Сега, нека да обърнем заедно всички на книгата Осия, 14 глава и 2 стих. Погледнете 14 глава на Осия, 2 стих. Виждате ли, вие ставате достъпни за помазанието чрез поклонението. Поклонението ви прави достъпни за помазанието. 14.2 казва: вземете със себе си думи и се обърнете към Господ. Кажете Му: отнеми всяко беззаконие и приеми благата ни. Така ще отдадем благодарствени приноси от устните си. Тук той нарича жертвата на устните ни принос. Това едно и също и означава поклонение. Бог тук казва, че поклонението носи. Казва се, че... Вижте сега 2 стих. Отнеми нашето беззаконие и приеми благата, за да можем да отдадем благодарствени приноси. Кажете след мен, и това е нещо чудесно: Бог чува моята молитва и усеща нашето поклонение. Колко от вас искат Бог да помирише вашето поклонение? Нека да ви дам 7 неща сега, които са резултат от поклонението в духът. Първо, поклонението в духа носи победа. Второ Летописи, 20 глава, 22 до 26 стих, ни дава историята за Йосафат. Библията ни казва, че преди той да спечели битката, той хвалеше Бог. Духовното поклонение носи победа. Второ, духовното поклонение носи просперитет. Псалм 65, 1 стих. Бих искал да ви прочета това, защото е толкова уникално. Вие стойте там, където сте, аз ще ви прочета 65 Псалм, 1 стих. Казва се: Тебе чака хваление, Господи, в Сион, и пред Тебе ще се изпълни обрекът. Така че 1 стих ни казва да го хвалим. След това 13 стих обещава: ливадите ще се обличат с стада и долините ще се покриват с жито. Възклицават още и пеят. Кажете след мен: моите ливади ще бъдат облечени с стада. Моите долини ще се покрият с жито, ако аз се покланям. Вижте, 1 стих казва: хвалете го, и последния стих казва: ливадите ще се облекат с стада и долините ще се покрият с жито. Това е просперитет. Трето, Псалм 112, 7 стих ни казва, че духовното поклонение ще премахне страхът. Това се намира в 7 стих на Псалм 112. Ще ви прочета и това. Това е чудесно, халелуя.
Слушайте сега, Псалм 112, ще ви прочета първо първи стих. Казва се: хвалете Бог, благословен онзи човек, който се бои от Господ, който много се възхищава от заповедите му. Сега тук ни е заповядано от него да го хвалим. Още първи стих. И седми стих казва: от лош слух няма да се оплаши. Сърцето му е непоколебимо, понеже уповава на Господ. Така че виждаме, липса на страх се намира в този, който се покланя на Бог. Някой да каже халелуя. Сега, четвъртият резултат на духовното поклонение е, че то унищожава дявола. Колко от вас искат да унищожат дявола? Кажете амен. Отново 112 псалм. Хвалете Бог, благословен човека, който се бои от Господ, който се възхищава от заповедите му. И после се казва, че злите ще го видят и ще се убоят и ще се разпръснат, ще се наскърбят и ще скърцат с зъби и ще се стопят. Виждаме, че тук те са стопени и наскърбени. На еврейски тук означава тормозени. Колко от вас искат да тормозят дявола? Вие ще го тормозите и ще го унищожите, когато се покланяте на Бог. Знаете ли, аз не вярвам, че само трябва да заповядаме на дявола да се маха, да се маха, да се маха. Просто започнете да се покланяте на Бог и той ще се замине. Той не може да издържи в присъствието на Святия Дух. Аз веднъж попитах великият човек, мистер Петдесятница, казах: мистер Дейвид Дуплесис, вярваш ли във връзването на дявола? И той каза: брат ми, присъствието на духът го връзва. И аз казах: добре, каква е твоята работа? Той каза: да го изхвърля. Той каза: той е вързан, но ти трябва да го изхвърлиш. Сега аз вярвам, че ние трябва да кажем думите връзвам те, но присъствието на Святия Дух е всъщност това, което го прави. И вярвам, че когато ние се покланяме, дяволът си заминава. Не може да издържи в присъствието на хората, които се покланят на Бог. Казва се, че той ще се стопи. Пето, петият резултат от поклонението е, че то връзва дяволите. То ги връзва. Псалм 149 от 6 до 9 стих. Казва се, че поклонението връзва князете с вериги. Ще ви прочета и това. Псалм 149, 6 стих казва: нека славословия към Бог да бъдат в устата им и меч остър от двете страни в ръката им. Нека да продължим да четем от 7 стих. За да отдават възмездие на народите и наказание на племената, за да вържат царете им с вериги и благородните им с железни окови. Представете си, че хвалението, поклонението връзва с вериги всеки демон от ада. Някой да каже халелуя. Девети стих, за да извършат на тях написания съд. Тази чест, какво е това нещо? Чест. Кажете, чест. Тази чест принадлежи на всички Негови светии. Кажете, чест е да се покланем на Бог. Това не е работа. Това е чест. Виждате ли, Той ви почита. Шесто, Библията ни казва, че хвалението и поклонението ще ви направи да процъфтявате, да преуспявате, да благоденствате. 92 псалм. Ще ви прочета и това. И тогава ще свършим. Псалм 92.1. Той казва: добро е да славословим Господ и да пеем хваление на Твоето име Всевишни. 13 стих обещава: тези ще бъдат насадени в домът Господен и ще цъфтят в дворовете на нашия Бог. 14 стих: ще бъдат плодоносни в дълбока старост, ще бъдат сочни и зелени. Колко от вас искат да носят плод в старите си години? Знаете ли за какво се говори това? Говори се да бъдете благословени, не да имате деца, когато сте стари. Означава да бъдете благословени, да бъдете силни, да процъфтявате, да просперирате. Знаете ли как може Бог да ви просперира? Ако искате Бог да ви просперира до последните дни на живота ви на земята, кажете амен. Може да го направите с поклонение. Последното нещо е, седмото, поклонението добавя души към църквата. В книгата Деяния ние имаме уникално откровение. Аз ще ви го прочета лично. В 46 стих на 2 глава се казва, че... Погледнете 46 стих.
Деяния 2. И всеки ден прекарваха единодушно в храма и разчупваха хляб по къщите си и приемаха храна с радост и простосърдечие. 47 стих казва, като хвалеха Бог. Кажете, хвалеха Бог. Кажете го пак. Кажете го пак. Сега, знаете ли, открих току-що нещо ново, че хвалението към Бог ви дава благоволение към хората. Вижте какво се казва. И като хваляха Бог и печелиха благоволението на всички хора. Хвалението към Бог носи благоволението към хората и тогава пише, а Господ всеки ден прибавяше на църквата онези, които се спасяваха. Така че поклонението и хвалението добавя души към Исус, към Царството. Това не е ли уникално? Това не е ли прекрасно? Питах, това не е ли чудесно? Колко от вас искат да бъдат истински поклонници? Тогава починете се на Първо Петрово, оставете на страна злобата, лукавщината, изпълнете Словото с живот, изпълнете себе си със Словото, опитайте Бог чрез идване и тогава бъдете царство, свещенство, което принася духовни жертви. Елате сега на инструментите си. Искам да вдигнете ръцете си и просто да му благодарите за Словото му и да го хвалите. Слава на Бог за Неговото Слово. Просто благодарете на Бог за Словото му. Просто си вдигнете ръцете и кажете, Господи, благодаря ти за Твоето Слово. Благодаря ти за това, че ти си Бог, който е благославящ тези, които ти се покланят. Халелуя. Сега, Исусе, ние ти благодариме, Господи, за Твоето Слово. Похвалете го малко във Святия Дух. Просто започнете да го хвалите във Святия Дух. О, Исусе, да бъде на Тебе славата и честта. For additional copies of this tape or a catalog listing a number of life-changing messages by OCC Pastor Benny Hinn, write today to Benny Hinn, P.O. Box 90, Orlando, Florida 328020090.